Когато влезем в магазин за хранителни стоки, можем да намерим много продукти, които са отгледани по устойчив начин. Не съдържат ГМО или са органични. Ако се вгледаме в почти всичко, от обзавеждането за дома до продуктите за офиса, не е така трудно, както преди време, да се открият продукти, които са екологични, произведени по устойчив начин или да могат да се рециклират. Все повече осъзнати хора говорят за етичната мода. В този израз се включва както изработването на облекла и предмети за бита, които ни служат, до това дали се изработват от хора, към които са спазени всички етични норми. Да няма експлоатация на детски труд, работниците да бъдат почтено и подобаващо възнаграждавани, условията за работа да бъдат нормални. С една дума, етичната дума всъщност е морал. Морал във всичко и към всички. Добро утро в Пътеки! Днес ще си говорим за етичната мода и за вещите, които ежедневно ползваме, а не си даваме сметка, че част от тях са произведени по нечестен, нехуманен и ощетяващ природата начин. Поканили сме по темата едно прекрасно момиче – Ангелина Бонева. В своята рубрика Албена Атанасова ще ни срещне днес с Димитър и Силвия Озунови, които ще ни разкажат за пермакултурите. В рубриката за пътуване ще ви отведем до необичайни български екоселища. А за Рея в Троянския Балкан и в Пънчево-Слънчево в Странджа. Мила Боги вдъхновяващо ще ни покаже нейната гледна точка за етичната мода, а Петя Штифлер ще ни направи вкусна закуска и то сега. Здравейте! Обичате ли запеканки? Днес ще ви приготвя любимата ми. Ухаеща на ароматен кашкавал и сочен бекон. Сервирайте с хрупкави филийки и добро настроение. Кашкавалена запеканка с бекон. Яйцата се разбиват. Към тях се прибавя сметаната и млякото. Тава с приблизителен размер 20 на 30 см се намазва с масло и се поръсва с галетата или брашното. Разпределят се предварително запърженият до прозрачност лук, беконът и кашкавалът. Полива се с яйчената смес, поръсва се с пармезана и се пече около 30 минути на 190 градуса. Да ви е сладко! Ангелина Бонева е медиен и пиар експерт, журналист и издател, графичен дизайнер, стилист и член на управителния съвет на Центъра за защита на правата в здравеопазването, носител на множество призове, награди и номинации през годините. От 2006 насам се бори с тежко заболяване, но това не й пречи да твори, да създава, да провокира и да се бори за добри примери, смислени каузи, човешки права и справедливост. Омъжена е от 7 години и за най-добрия шемет от Лахор, както казва тя, и приема неговата фамилия. Става част от семейството на Раджпут, царета на Древна Индия, и споделя покрива с два континента, две култури, две религии, много езици, памук и екзотика. Ангелина прави само това, което й носи удоволствие, с голямо удоволствие. Бори се със страст и без съмнение, че справедливостта и свободата са извоювано право за онези, които могат да го ценят и пазят. И понеже без усмивка и настроение не може да преживее и ден, Ани споделя притчата, която нейният свекър предава на поколенията от далечната земя и от незапомнени времена. За да пляскаш, винаги ти трябват две ръце. Приятно ми е да посрещна в нашето студио най-оптимистичното момиче, което съм срещала. Ангелина Бонева. Добре дошла? Добре заварила, благодаря за поканата. Радваме се, че си тук. Ани, ти си минала през много изпитания, неетични отношения, неморални ситуации, че не знам дали е най-етично точно теб
да питаме за етичната мода и производствата и изкривените представи за това, което всички консумираме. Но пък все пак знам, че твоята гледна точка за процесите в тази посока са много осъзнати. Така е. Така се случи в живота. Както казват някой, карма, може би. Най-напред да изясним за зрителите и за нас самите какво е това етична мода. Това означава да ползваме продукти, които са с ясен произход, придружени са с сертификати за произход на стоката, придружени са с сертификати за токсикологични анализи, които са повече от 4. В случая е идеално, ако са 24. Което включва всякакъв вид химии по време на обагрене, по време на пакетиране, по време на обезпаразитяване и по време на транспорт. А информирани ли са хората, че част от вещите, които предлагат и използват, всъщност са направени от непълнолетни деца или пък са използвани материали, които не са полезни за здравето? Ами, виж, то тази информация трудно може да се намери по принцип. Но ако работиш с качествен производител, който работи за името си, това е първото стъпало от преди да се сключи договор, преди да се пристъпи към нещо. От 2008 година насам големи фабрики с добро име в изтока не използват детски труд, защото е забранено. 2013 година пакистанският текстил и пакистанските храни са освободени от мито за цяла Европа. Именно защото няма химия, именно защото има придружителни сертификати към стоката, освен за произход и токсикологични анализи и проверки, и защото имат изключително сериозен контрол относно производствените бази, халетата, складовете, багрилата и всичко. И тук вече намесвам етиката, защото моралът е едно перо от хора, които са изучили дадения бизнес, които се грижат за него и които искат да го съхранят. Етиката обаче има съвсем друга перспектива. Там е криво огледалото и когато говорим за някаква голяма марка, за някаква огромна колекция, за примерно някакви хубави кожени обувки, всъщност никой не си задава въпроса. Как се случва това нещо, как изобщо кожата напуска границата, как влиза в друга граница и защо изведнъж излиза решение, че стоката трябва да бъде върната на изпращача или унищожена. А какво не знаем за работните места и работното време на работниците и защо това напоследък се превръща в обект на много дискусии? Защото от скоро, включително и у нас, се говори за да ти се плати на свършена работа или да ти се плати на почасова работа. Статуквото, което беше на 8 часа на хранилка, работил, не работил, какво свършил, не е ясно. Нали? Отскоро се говори за това да ти се плати, когато ти си свършиш добре работата. Нали разбираш колко е различно това? Това е голяма разлика, да. Абсолютно, това ще те стимулира. Това и в производствата вече. Разбира се. И когато ти имаш индивидуална поръчка или появил се нов клиент, какво ще му кажеш? Изчакай 8 часа, изчакай след 30 дни. Няма такова нещо. Ти трябва да си мобилизираш екипа, този екип трябва да го стимулираш по някакъв начин и съответно да им платиш извънредни или каквото е необходимо там да се случи. А какви вреди на околната среда нанасят производителите на така наречената бърза мода? Питам, защото смятам и съм чувала, че те използват много химични вещества за обработване. Деми, виждаме реките, виждаме изплувалата риба. В смисъл, няма как да действа това е резултата. А за да се добият бързи печалби, често хората и производителите произвеждат дрехи от полиестер, което се оказа, че е произведен от въглища и петрол в химичен процес. Той замърсява природата, но пък е евтин. Предполагам и вреди на здравето. В Бангладеш се направи подобен тип голяма инвестиция, която уж да рециклира буклук.
и пластмаси, с които да се правят подобен тип облекла и неща. Санкциите вече са доста сериозни, по няколко в месеца. Но в Пакистан, близо до Кашмир, се произвеждат най-качествените футболни топки, които виждаме на най-големите първенства и УЕФА и така нататък, които се изработват ръчно. И в тези фабрики работят само жени, да ти кажа пък аз. Което пък наистина показва, че нещата или ще се развиват, или няма да се развиват. Но това, което се случва с пластмасите, е може би държавна политика, защото в Пакистан пластмасите могат само да бъдат рециклирани в найлонови пликове и рекламни материали. Тоест, те не влизат в производството на дрехи. Имаме си едно много вдъхновяващо момиче в предаването, което се казва Мила Боги. Тя винаги има какво различно да ни каже по въпросите, които разискваме с нашите гости. Сега ще видим какво ни е измислила и продължаваме разговора с Ани. Всички знаем, че модната индустрия е сред най-замърсяващите околната среда индустрия. Но знаем ли също, че това е индустрията отговорна за погубване на огромна част от нематериалното културно наследство в световен мащаб? Знаем ли също, че това е абсолютно валидно и за България, където масовото шиене на ишлеме е довело до тотално обезценяване на професията шивач, която вече се приема за неблагодарна и непривлекателна от младите, а едно време е била сред най-престижните професии. Масово също вече не се практикуват и предават и другите занаяти, свързани с модната индустрия, с което малко по малко губим незаменимото си културно наследство. Занаяти като дране, предене, такане, бродиране и много други. Днес искам да ви срещна с няколко жени в Родопите отново, които миналата година ме научиха да преда и с които поговорихме за това колко тъжно е всъщност, че не само вече никой не се интересува от занаята като занаят, но и никой не търси занаятчийски продукти. А колко сила и любов има в тези ръце, които предат, които тъкат и в жените, които пеят родовски песни, докато го правят. Не мога да ви опиша с каква радост и желание ме учиха да преда и как сладко си говорихме за живота, за неизбежността на промяната и смисъл от изкуствата. Отвориха за мен старите си ракли и ми показаха красиви плетки, старателно изработени платове, дантели, одеяла и изобщо всякакви материали. Срещата с тези жени ми напомни най-важното, което често забравяме, когато пазаруваме бързо и гоним масови трендове. Напомни ми, че всяка дреха има история. Зад всеки шеф стоят нечии сръчни ръце. От тогава насетне това, което обещах на себе си, е винаги съзнателно да избирам какво купувам. Винаги да търся произхода на дрехите си и да се интересувам от това не само от какво са направени, но и от кого са направени. Да купувам само от артисти, които познавам и които искам да подкрепя и които съм сигурна, че също като мен ценят модата като изкуство и начин на себе изразяване. Които работят бавно и качествено и с много любов. Защото макар и да живеем в консуматорски свят, все пак не покупките ни правят щастливи, а историите. Хората за тях и нашите собствени взаимоотношения с тях. Може ли да кажем, че рециклирането и втората употреба на дрехите носи ползи? И ти на какво мнение си? Ами сигурно носи. Ако нещата се третират правилно, ако се гладят на определените точки, нали? Сега е много се актуално нещата да се рециклират. Например, пластмаса от океаните съм чувала, че се изважда, пък се рециклират, правят се козметични продукти, шишенцата, което много така екологично звучи. Да, звучи, но примерно като опаковка, но примерно като съдържание, не можеш да си го представиш, нали? Да. В смисъл, потока от информация, когато е ограничен, ражда едни измислици, като 100% Ранфорс. Това ти кам, няма такова животно никъде. Първо, ранфорса не е памук и второ, това е механизъм сплитане на нишките.
Тоест, като видиш нещо, където пише 100% Ramforce, трябва да ти светне лампата, че такова животно няма. И аз съм питал мъжа ми, бе, че сега, кай сега, какъв е то тук 100% Ramforce, нали? Защото питам, аз много питам, той главата го боли от моите питания. И като казва, бе, кажи сега, какво е това? И той викаме, няма такова нещо, пак сте си го измислили. И аз викам, леле, колко сме креативни. И примерно казва, като го хванеш плътта и като го стиснеш, той трябва да се сгъне. Трябва да ти остане сгънат в ръката, не като я пуснеш, да се... Можеш ли да, да нещо си ми донесла и понеже знам, че е свързано с памук? Да, това е органичен екопамук. Органичен означава, че самото семе, със самото производство, със самото поле, със самото обезпаразитяване и изпридане не е минало през никаква химия. А еко означават багрилата, които се базират на билки, плодове, зеленчуци, пигменти от това, което ни заобикаля. Тоест оцветяването. Малко е по-различно, да, защото тези пигменти трябва да се изпрат 2-3 пъти, за да спрат да пускат, нали, малко от боята. Но пък за сметка на това можеш да си завиеш питката, да си завиеш баницата, да не дадеш никаква химия и дори да избърш устата на детето. Тоест, това е нещо, което върши работа. Благодаря ти много този органичен екопамук. Да. Показвам го на зрителите. Да, това е прекрасен. Българска линия за обзавеждане, която вече 10 години работи много успешно на световния пазар и се произвежда в Пакистан. Неетичната мода е тази, която лъже потребителите за произхода на стоките, за техния начин на производство, за експлоатацията на детски труд, за лошите условия на работниците, ниското заплащане и ред други престъпления срещу природата и човека. Не знаем, че има две световни марки автомобили, които използват детски труд в производството на части. Не знаем, че детски труд се използва в плантации за кафе в Гватемала, които работят със световно известна марка кафе. Не знаем, че близо 3/4 от световните лешници идват от съседна нам страна, а най-големият купувач е производителят на една обичайна марка шоколад с лешников крем. Ядките се берат основно от мигранти, включително деца, които работят дълги часове за много ниско заплащане. Не знаем още, че само 6% от стойността на готовия шоколад отива за производителите на какао. Възможно е да направим шоколада справедлив, но се изискват много усилия по цялата верига от производството до супермаркета, но и от самите потребители. Проверката на шоколада означава да се види не само съставът, дали има мляко, лешници, дали е вреден или не, а кой го произвежда и как и при какви условия. Не знаем още, че популярна организация за защита на правата на потребителите открива, че в десертите на популярна компания са открити канцерогени. Хората е време да започнат да търсят, освен срока на годност, знаците за сертификация. На опаковката да има обозначен сертификат, че суровината се произвежда при справедливи условия. И още не знаем за слоновата кост, за убийството на слонове, за убийството на животни заради кожата им, за отглеждането във ферми на животни, предназначени за модната индустрия, както и условията, при които се отглеждат те. И да четем етикетите, не виждаме какво стои зад производството на стоката, която купуваме, обличаме или консумираме. Етичната мода е това да бъдем морални в избора си, да бъдем етични спрямо хората, произвели стоката и да се интересуваме при какви условия е произведена тя. Етичната мода изисква още дълготрайни материи, по-малко природни ресурси, локално пазаруване, преизползване и рециклиране, етично отношение и морал. Да внимаваме какво и от кого пазаруваме, да рециклираме, да даряваме и да залагаме на качествени и дълготрайни брандове и материи. Добре, генерално, за да завършим разговора и да не страдат потребителите,
производителите трябва да станат по-осъзнати и по-отговорни в това, което произвеждат. Така ли е според теб? Производителят не може да бъде производител, ако наистина е такъв, без необходимите сертификати, лицензи и неговото участие в различен тип организации, като например Черменд и други подобен тип организации, които са свързани с текстил, с кожи и така нататък, с храни. Нали? И цялото едно участие не е просто да запишеш участие, да бъдеш част от нещо, което държи контрол, което поддържа качество, което издава необходими сертификати или отнема. Значи, нали разбираш, говорим за хора, които казват, ние няма да позволим някой да ни петни името, няма да позволим някой да ни да направи стоката ни рискова, няма да позволим този некоректен човек да бъде част от нас. Нали? Говорим за ето такъв тип поведение. Разбрах, че ти предстои уникален сборник, който ще съдържа различни съвети и послания към хората, така ли е? Ами, да. Моята баба е Ангелина Войвода. Моята пра-пра-баба всъщност е Ангелина Войвода. И в нашето семейство винаги се е говорило за възрожденци, за традиции. Баба Ангелина е акушерка, учителка, която е изграждала училища, хосписи, която прави този сборник 1868 година. А тя го прави и ти сега тя твоята прави идея да ги възродиш. Баба Ангелина е била от априлското въстание до обединението абсолютен член. Тя е съорганизатор на ВМРО, съучредител на Български червен кръст, първата заместник директорка жена на Девическата гимназия в София. Когато обаче идва новата власт, 44-та година, тя влиза в списъка на забранените личности и е забранена с указ на Казасов 47-та година и където е могла да бъде изтрита, всъщност то е направено. Голяма част от нейните постижения са присвоени от лидери и други подмазвачи към новата власт. И всъщност тази жена нищо не се знае, защото, давам ти пример, част от нейните неща са вкарани в архива на ОФЕ. А архива на Отечествения фронт се отвори скоро. Трябва да минат 50 години, 60. И всъщност този труд, сборникът е една компилация от три поколения жени в едно семейство, т.е. баба Ангелина, баба ми Спаса и мен. Като това е огромна книга. 500... Той вече е издаден или те първа предстои? Не, да го издадем. 552 страници с български традиции. Много ценно звучи. С трикове за дома, с приготвяне на храна, с консервиране на храна, с домашна аптека. Като най-големият труд, всъщност започнат от баба Ангелина, е таблицата на живота. Ани, благодаря ти много за ценния разговор. Просто времето ни много се ограничи. Вярвам, че този сборник ще бъде цяло богатство за поколения българи напред. Така е. Успех желая на тази инициатива и те очакваме отново по някоя друга тема. А сега нямам търпение да видя срещата на Албена Атанасова с Силвия и Димитър Узунови, защото ще научим повече за отглеждането на пермакултурите. Следва рубриката на Албена. Добро утро и от мен! Намирам се в една изключително красива пермакултурна ферма край Бургас, а нейните създатели са Димитър и Силвия Узунови, които днес ще ми разкажат как да се отглеждат зеленчуци според мъдрите принципи на природата. Димитър, здравей! Здравейте! Изключително място е това, а как всъщност се породи концепцията за това място? Ами, концепцията идва от много, много отдавна, така да кажа. Първо всичко започва от там, че ние с моята жена сме лесовъди. Ние там се запознахме, в крайна сметка, в висшето образование. И съответно, пермакултурата, тя изцяло, нейната главна цел е да имитира природата. Или тя е една съвкупност от
лесовътство, земеделие и ландшафтна архитектура. Така да го наречем, в смисъл, аз така съм си го кръстил. Основателя на този метод е един австралиец, който също е лесовът. И той с разходки из гората и наблюдения е започнал да прави различни взаимовръзки в природата. Тоест, защо това дърво расте с това, а не с другото, защо тук има ягоди, а не там, защо най-различни такива неща. И е решил да направи такъв метод за отглеждане на зеленчуци, като всички знания, които той е събрал всъщност, те не са нови. Те са забравени стари знания. И го е кръстил пермакултура. Чудесно. Което идва от перманент агрикълчър или от перманентно земеделие, постоянно земеделие. Защото в крайна сметка това е целта на пермакултурата, един постоянен кръговрат на... Искам да ми разкажеш тук във вашите градини, виждам, че има много табели, има някаква концепция. Всъщност, да. Каква е тайната на тази пермакултура? Ами, сложили сме навсякъде табели, за да може хората, дори и без ние да сме тук, дори без някой да им разкаже нещо, дори само с едно минаване през всички табели и да прочетеш какво пише там, наистина ще придобиеш доста по-голяма представа. Защо пише, че не орем, не копаем, не плевим, как така? Да, ние наистина не орем, ние не копаем, ние не плевим, не пръскаме и не турим. Всички тези неща ги вършат наши работници или приятели. Това може да, като тези работници са част от цялата система. Екосистема. Да, т.е. ние можем да орем с кокошки, можем да правим дълбока ора, ако искаме, с прасета. В същото време и кокошките също копаят вместо нас. Ползваме ги като pest control test, т.е. те ядат и се хранят с различни вредни насекоми. Не пръскаме. Основната причина да не пръскаме е, че при мен всичко приключва в момента, в който трябва да стана в 4:30 сутринта да пръскам. Признавам си го, нямам намерение да ставам 4:30. Ако ще ходя за риба, става, но за такива упражнения не. То не се и налага, по-късно ще разберете що. Не турим, защото си отглеждаме почвата. А тук сме при едно езерце, всъщност то е част ли от ферма? Разбира се, то е част от екосистемата. Да. В една екосистема, това е целта на пермакултурата, винаги съществува водна площ. Било той малка, нашата водна площ не е голяма, но интересното беше, че преди да направим водната площ и да я напълним с вода, тук нямахме жаби, нямахме водни кончета, нямахме водни змии, нямахме други водни обитатели. След като направихме, напълнихме го с вода, сложихме малко растения, малко тръстика, малко водни лили, изведнъж те сами дойдоха. А какво всъщност вършат тези жаби, гущери и така нататък змии? Те пак са pest control, те се хранят с вредните насекоми. Колко лесно става за човека, значи. Да. Пак казвам, пермакултурата е мързлив начин. Трябва да наблягаме винаги на това. Преминаваме сега. Виждам, че навсякъде има повдигнати лехи. А те за какво служат? Тук първо искаме да покажем колко изчистено може да бъде една градина, как може да не се изцапаш никъде. Наистина е така. И в тези лехи всъщност субстрата е важен. Отдолу задължително слагаме клонки. Сухи клонки, в случая сме сложили върбове, защото имахме такива. Когато се изгражда. Да, когато се изгражда. Да. Всичко става на пластове в лехата. Отдолу слагаме сухи клонки, за да може тези сухи клонки след време да започнат да компостират, да изгниват и да стават на храна за растенията. И след това смеската, която сме сложили, е смес от компост, плодородна почва и пясък. И по този начин тази почва, която е тук вътре, е изключително хранителна, изключително пориозна, т.е. влагата минава много добре през нея, не задържа повече влага и растенията се чувстват прекрасно. Пермакултурата най-трудно е да направиш дизайна на градината. Оттам нататък всичко става лесно. И на тази табелка тук, повдигнати лихи и почва, всъщност най-важното при нас е да си отгледаме почвата. Как да имаме тази здрава почва? Искам да покажем насам каква красива почва току-що извадиха тези картофи и се вижда, че наистина почвата е много... Жалко, че камерата не може да лови аромата. Да, но ние можем. Ние всяка година зареждаме с нов компост, който компост започва да подобрява изключително флората и фауната в нашата почва. Мулчираме, това е другия съществен момент на пермакултурата, да покриеш земята с нещо.
Кажи ни каква е идеята на мулчирането? Навсякъде виждам много слама, има камъчета. Какви други видове има и защо се употребява? За нас, хората, които занимаваме с пермакултура, когато видим изорана нива, ние виждаме рана. Буквално е така. Затова ние мулчираме земята. Какво всъщност прави този мулч? Ти можеш да мулчираш с слама, можеш с изкусена трева, но трябва да се изсушил. Какво прави сламата? Сламата първо задържа влагата отдолу. Да. По този начин не се налага да поливаш толкова често. Другото, което прави, спира растежа на нежеланите растения. Не на 100%, но ги спира. Ако има растения, които така наречени плевели, ние при нас нямаме такъв термин, ако това не ти харесва, просто го издърпваш и го хвърляш да става и то на мулч. Нищо повече. Спира водните изпарения. Ако има водни изпарения, за да оставащи там, се образуват благоприятни условия за развитие на мани, гъбички, дори листните въшки и така нататък. Тоест, с сламата ти се решаваш проблема на маната по доматите. Чудесно! И другото много важно нещо, температурата отдолу на земята е коренно различна. Тук отдолу е хладно. Да, наистина е така. Да. Следващия важен момент е приятелите в градината или така наречените гилдии. Какво значи на гилдии? Засаждаме растения, които се обичат. Във всяка една гилдия задължително присъства билка, ароматно така, растение. Да, виждам, че при вас има много цветя. Да, навсякъде има билки, да. Също билки. И цветя. Те с техния аромат объркват вредителите. Когато един вредител търси домат, а до него си засадил босилек, засадил си тагетес, засадил си невен, той не може да открие аромата на домата. И съответно не може да открие домата. И така запазваме домата. Да, това ни е пест контрола. По този начин ние се предпазваме от насекоми. На пръв поглед всичко изглежда малко хаотично, да, но като се загледа човек, всъщност всичко си расте много добре. Ето класическа гилдия. Босилек с домати. Моркова също понася доматите. Се обичат. Босилек, домати, цветя има на всичко. Да, тагете са задължително, невена присъства там. А вие как поливате тези огромни градини тук? Ами поливаме с капково напояване, защото това е начинът, по който пестиш най-много вода. И като има сложен мулч, като е мулчирано не се налага да поливаме толкова често, колкото трябва. Много хора не знаят, че червите всъщност ядат единствено и само мъртва органична материя. Тоест те никога няма да тръгнат да изядат корените на твоето растение. И ако в твоята почва има черви, това значи, че почвата е плодородна и е окей. Уникално. Тук има и много кокошки. Да, стигаме до... Каква е работата на кокошките? Стигаме до кокошия трактор. Така наречения кокошия трактор. Както казах, много е важно в пермакултурата да интегрираш животни и други помощници, които да вършат работа вместо теб. Когато есента тези зеленчуци започнат да отмират, кокошките влизат в действие. Пускаме ги за определено време на определена площ. Какво правят те? Те изяждат всички остатъци от зеленчуци. Останала тиквичка, тиква, пъпеш, каквото и да било, всичко се изяжда. В същото време се хранят с някакви насекоми, вредители, които после ще ни пречат на продукцията. Трето, по-малко наторяват. Да. Четвърто, всичко това нещо го объркват. Тази слама, това наторяване, всичко това се обърква, се умесва и така нататък. В същото време ядат зелена трева и в крайна сметка ние сме ги взели тези кокошки да копаят вместо нас. Както казах, пермакултурата е мързлив метод, ние не копаем, те копаят вместо нас. Яйцата, които дават, са бонус. Освен много зеленчуци и дървета, аз виждам, че има и много деца. Ние с жена ми сме създали фермата да не бъде просто една ферма, където може дори да си купи зеленчуци. И ферми такива има много. А освен това, ние се занимаваме много с детски програми, с детски рождени дни на открито организираме, с обучение за деца, обучение за възрастни. Тоест пак от едно място излизат много функции. Отиваме при децата. Благодаря ти, Димитър. Чао. Силве, минавам към теб сега да ми разкажеш при теб как се промениха нещата, откакто живееш във фермата, с твоето семейство. Как се чувстваш ти? Много добре.
Ние, въпреки че това е нашето работно място, общо взето семейния, личния и работния живот се смесва в едно цяло, което е всъщност хубавото за нас. Работим, живеем и взаимодействаме непрекъснато с цялата тази ферма. Тя ни стана начин на живот. Нашата цел е общо взето да показваме тая цялата мъдрост на природата, която ние вече сме установили покрай професията ни, покрай това, с което занимаваме в градината. С някакви по-лесни думи, по-лесни начини да доведем до знанието на децата, така че да видят как всичко природата е свързано и как всичко си има някакво място, смисъл. И така да виждат взаимовръзките в света, в който живеят и да знаят, че всичко има значение, че те имат роля в този живот, може да променя средата, може да облагородяват, могат да я разкрасяват и по този начин да поемат тяхната отговорност нататък в живота с това да принася за един по-красив и по-добър свят. И затова и го създавахме това място с цел да бъде достатъчно безопасно, но да имат и достатъчно възможности. Ето, децата да творят, да играят с естествени материали. С подречни каквото има навън. Да. Не случайно въобще цялата ни концепция тук за играта е да няма нищо формулирано като детска площадка. Ми да има нахвърляни ето гуми, дъски, пръчки, камъни. И така по този начин децата да използват въображението си и сами да си създават игралните площадки, игрите, сюжетите. Нашата цела е, и ние така сме са кръстили като голяма класна стая на открито, било то за деца или за възрастни. Силвия, какво е твоето послание към нашите зрители? Как да имат повече връзка с природата, да учат от нея? За мен връзката с природата преди всичко е връзка със себе си. Ние, създавайки тази градина и това място като цяло, защото то не е само градина, ми е въобще цялостната концепция на мястото, с цел човек да се свържи по-дълбоко със своята истинска същност, чрез природата, защото всъщност природата е нашата естествена среда. И ние, бидейки в нея, докосваме най-лесно до тая наша вътрешна същност, с която сме се родили, с която сме дошли на този свят. А човек, когато е в добра връзка със себе си, винаги живота му протича по много по-лесен и много по-смислен начин. А сега бързам да си хапна малко от вкусните зеленчуци на Силвия и Димитър, а с вас ще се видим следващата неделя. Довиждане! Етичната мода най-вече засяга здравето на хората. Често хората в желанието си да постигнат желаната фигура прибягват до определени диети или попадат на неподходящи съвети, които увреждат здравето и нанасят непоправими щети. Да видим какво ще ни каже по въпроса клиничният хранителен терапевт и психолог Нели Павлова. Доста често получавам въпроса защо след започване на небезизвестната кетогенна диета или накратко кето диетата връщам загубените килограми. Именно на този въпрос ще се опитам да отговоря днес, уповавайки се на последните световни проучвания в сферата. Та, нека първо ви дам малко информация за кето диетата. Тя е създадена през 70-те с идеята да лекува епилептични пристъпи при деца с епилепсия. Тоест да бъде използвана единствено и само под медицинско наблюдение. Впоследствие обаче става доста популярна и съответно хората започват да я прилагат и като начин на живот. Гледайки последните проучвания в сферата, виждаме как в действителност кетогенната диета е по-ефикасна в краткосрочен план, т.е. до 12-та седмица за загуба на тегло в сравнение с други диети, като нискомазнината диета и средиземноморската диета. Но дългосрочно обаче, след 12-та седмица, тези диети стават еквивалентно ефикасни, т.е. водят до еднаква загуба на килограми. Гледайки обаче кетогенната диета, какво се случва дългосрочно с нейните резултати, хората на въпросния режим най-бързо наваксват загубените килограми и някои дори наблюдават така наречения йо-йо ефект, при който качват дори повече. Учените обясняват това, че по принцип, когато изключим основна хранителна група от менюто си, въглехидратите, която промотира кетогенната диета, именно това да изключим въглехидратите или да ги сведем до минимум и да наблегнем на храни като месото, млечните продукти, т.е. такива богати на мазнини и протеини. Когато въведем отново въглехидратите в режима си, учените споделят, че всъщност хората започват да наваксват и се получават едни такива компенсаторни поведения. Тоест, склонни сме да преяждаме с въглехидратите, вероятно вследствие на това, че задълго са били изключени от режима ни.
Друго нещо, което трябва да знаем за кетогенната диета е, че тя е абсолютно противопоказна при хора с бъбречни проблеми. В действителност при диабетици краткосрочно тя може да повлияе благоприятно кръвната захар, а с хора с проблемен холестерол се наблюдава следното. След започване на режима холестерола плавно се увеличава, но ако се стиковаме до режима и продължим, той ще падне с времето. Та накратко, кетогенната диета може да бъде ефикасна при определени състояния, но винаги трябва да се консултирате с лекар, ако им искате да прибегнете към нея, а имате здравословни проблеми. Вероятно, тя е изключително рестриктивна и е искрено казано, трудно да я поддържаме в дългосрочен план. И затова, по принцип, ако инвестираме повече време около балансираното хранене, което включва всички хранителни групи в умерени количества, вероятно това е и рецептата, най-добрата рецепта за един щастлив и хармоничен начин на живот. Днес пътуваме до Пънчево-Слънчево в Странджа и до селище Азарея до Троян. Вижте кое е необичайното на тези прекрасни места. Пънчево, Слънчево. На около 40 км от Бургас, посока Ямбол и близо до Средец се намира село Пънчево. Наоколо в този район има множество тракийски светилища и могили. Тук се намират и прословутите кръгли куполни здравословни къщи, наречени виделейки, а селището е Слънчево-Пънчево. Тези куполни къщи в Странджа са изцяло българско производство. Майстори ги Деян Петров заради вдъхновена мечта. От няколко години насам са се установили хора с сходно мислене за живота, предимно екологично, които са купили земя и живеят заедно. Общото между тях е начинът на мислене – да са по-близко до природата и от тук нататък да прекарват повече време сред нея. Нещо, което в жилищните блокове тотално липсва. На ограденото пространство някои имат каравани, други могат да опънат и палатки. В бъдеще хората, които са създали това пространство, имат намерение да направят и обучителен център по пчеларство за деца и големи и да развиват повече зелени идеи. За изграждането на новите постройки всички помагат и живеят заедно по един естествен начин. Заедно работят по задачите, заедно готвят и се хранят, забавляват се, творят и медитират. Всички се стараят съзнателно да работят върху взаимоотношенията си. Имат общо разбиране, че трябва да пазим природата наоколо, възможно най-чиста. Най-важното, което е добре да знаем за куполните къщи, е, че те са енергийно ефективни и са по-евтини за изграждане в сравнение с традиционните къщи. Сферата е най-ефикасната форма в природата, която образува най-голямо пространство за обитаване и вътрешен обем с най-малка площ на външните стени. Ако се сравни с стандартна правоъгълна къща с подобни размери, куполната къща ще има 30% по-малка площ на външните стени. За изграждането на една куполна къща ще е необходим около 1/3 по-малко дървен материал в сравнение с стандартна правоъгълна къща, а в същото време е по-устойчива. Модата и въобще производството на дрехи е един от трите най-големи замърсители на околната среда. И като вредни технологии на производството на материалите, и като свръхпотребление на дрехи, които излизат от употреба и затрупват планетата с бавно разградими отпадъци. Трябва да се забави процесът на производство и въобще на пазаруване. Планетата вече не може да издържа на цялото това замърсяване, което образува производството и претрупването с текстилни отпадъци. Може би това, което се случи на света, стана защото всичко беше много бързо и всичко беше по-много. Когато моралните човешки ценности надделеят над желанието за бързи печалби, тогава ще знаем, че вървим по истинската пътека и светът ще стане едно по-добро място за живеене. Това беше всичко за днес в Пътеки. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато ще си говорим с Мила Маркова за промяната в живота на всеки от нас. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.